не гледате, знам, че никой не ме гледа. Стига е, всички ме гледат мен. Здравейте хора, аз съм Хънтър БГ. Аз съм Днес ще играем Майнкрафт Skywars. С Хънтър, обаче аз не снимам, да знаете. Да. Той снима. Това е истинския снимпекс, питайте го. Аз съм снимпекс, разбрахте ли? Айде сега влизаме. Чакай, 3, 2, давай. Давай. О, новия мап с недъра. Не мога да... Не виждам. Къде е? Тук съм, супер Хънтъре, съм. къде си? Не те виждам. Аз не те виждам. Ще чакаме на мид. Така. После бой до смърт. Хора, Знаете, аз съм много значи по-добър. този клип го гледате на компютър, увеличени слушалки до края. Тогава ще чуете перфектно. Разбира се. Так, почваме. Ана, върна ме назад. Супер. Ще загубиш играта. Намери Джакпот. проверяйте ми, хора. Как ти това, къде ги намери, бе? Аз съм хакер. Знаете ли колко? Не съм хакер. Забравете последното, което казах. Значи, искам да видим колко гледания ще се бере това нещо за 2 часа. Моля ви Вау, се, браво. искам повече абонати. О, Човек добре. в честа ми няма нищо. Браво. Как няма нищо, бе? В единия ми чест на продукчих са. Чакай, бе, аз имах Diamond Chest. Не Diamond. Да, имам чест, вика. Diamond Chest Plate, бе. Читър. Аз имах да имам чест плейт, не ти. Не знам, аз ти го видях от тип се бъркам. Ла. Чест плейт ми няма нищо И на мен в единия, бе. Вече само гледали. Не, в моя само единия имаше Аз нещо. нямам блокчета. И аз? Аз имам само 6. Как ще живеем? И да копаме няма да ни го дропне. Така. Аз съм мъж. Играем за свобода. Имам блокчета. Свършиха. Аз нямам никакви. Оле, на косъм. Просто Как са ще хвали. изгледа? Просто са хвали. Хора, сега ще се върнем. Така, Паузирайте спираме го. клипа. И... Паузираме го. И Здравейте, здравейте, това е хора. първата игра, никога до сега не сме играли с Skywars. Да, как си го помислихте? Да, това е първият. 25 секунди. Айде, 3, 2. Никога не сме снимали на това. Не, как си Никога помислих? аз наблюдавам, хора. Той е в грешен мап, хора. Искам да му дизлайкнете клипа. Май тапса. Лайкнете го, ако имаше клип. Аз ще те чакам. Ще си минавам паркурчето, хора, защото аз съм много добър на паркур. Хакер. Батко ви Хънтър, малко не е добре. Стига лъже. Вчера стигнах до третия балон и се самоубих. Аз съм ги превъртал, хора, между другото. Вау, излизай. Вижте как само ви лъжи. Само ви лъжи, батко ви. Как беше? Който гледа клипа, мисля, че всички от френдите си го гледат. Ми разбира се. Всички Не са съм мои сигурен. почитатели. Кой беше? Значи, хора, искам да направите нещо. Не. Извинявай, връщам се думите назад. Не сте ме чули, не съм казал нищо. Този клип е най-странния на света. така. Добре, Сним- сте чули нищо, снимаш ли? Да. Всичко чуха. Снимаш ли? Всички чуха всичко. Не мога да джойна в играта. Ое. Хора, за сега не сме заедно, защото аз тук си минавам паркурче. Читър! Откъде минах? Аз ги читах тук всички. Айди, виж какъв хакер е. Сам си го призна си го, че е Не, хакер. никога не съм... Моите... Това, моите Кой? Кипове. Кипове ги... Не! Китове ли? Ти използваш китове. Хакер. Аз им два пая, бе, Хънтъре. Аз па нямам нищо да тая. Я. Ще го Хънтър, мъчи съм на този мап. Аз Аз играя съм на про, много бе. по-хубав. Значи, този клип не знам как да се казва. Синглплеер, мултиплеерова игра. Така Не ще знам дали ще има плейлист Защото на ние това. нито сме заедно, нито не сме свързани. И двамата сме слабаци. Така. О, да, аз не съм в неговия сервер. Да, само да ви кажа. Сервер. Мисля, че сте забелязани. Значи, стрички. Стрички, Хънтърче. Свършиха ми блоковете. Радваме се да дигнем. Един идва към мене. Те ще ме убие. Чакай. Тук. Лък. Пари. Богатства. Хакер. Първата игра никога до сега не сме играли. Не знам коя минута е клипа. Едва се вижда 4 или нещо си. 5 минути. Значи този клип няма да е дълъг. Умри. Аз съм убиец. Какво? Какво? Не, По-далеч забравя. от место е. По-далеч от место.
Убих го! Как мога да кликна? Как мога да клекна, Аз вика? не мога да кликна, знаеш като ми е бъгнала Хантъре. Всяка само иска да привлече внимание. Така. Виж го колко е незначителен той. О, горкичка. Как да те бутна, бе, братле? Намери. Моля, лайкнете клипа, абонирайте се, ако Никога може. не го лайквайте. Стига е! В коментарите Просто напишете чуйте. кой е по-добър. В Аз коментарите или напишете кой е по-добър. Hunter BG, т.е. аз или Snipex BG. Разбирате, всички ще напишат сега Snipex BG, той е най-добрия. Естествено. Някой от моите фенове, абонирайте се за него. Да, моля ви са, плиз, чухте Hunter... чухте Snipex Той си BG. говори в единствено число за него си. Просто много играе. Гледах си новия клип и просто... Гледа си, хора, той си лайква клиповете, ако ще Да, се бе, да е. Лайква си. Само лъжци има тук. Просто я бутна. Ще отрежа... Няма да режеш нищо. Няма тебе да режа, бе, ще отрежа частта. Каква част? Аз съм много част. Няма Хора, начин. значи очаквайте от този клипове на Friends SMT. Да. Моля, Където ще го... Дай да ви кажа. Моля, абонирайте се за мен. Абонирайте се за него. Знаем сега, че просим абонати. Абонирайте. Какво да направим, бе, хора? 5 абоната. 5 абоната. И 5 победих, драги зрители, победих. Ти по един лайк, закарайте го в болница лайка. Болнични трябва да му дадете. Сега малко ще изчакаме Snipex BG, защото... той скача, бе. Аз съм джампър, бе, хора. Айде, сега на мапа ще стройме. Вижте сега, хора. Вижте сега, Не, тихо. чакай. Аз ще кажа. Имаме право изчакай на 3 надолу. опита. Право на 3 опита да паднем долу си? и ще тук, видим кой е долу ли по-добър. си? Да, на 3. 1, 2, 3. Паднах. Аз съм с смутания скин. Паднах. Как го? Шито! Чойта! Мале, имам пая, се изплаших и ще Хора, много съм добър. Ще хвърля TNT. Ще хвърля TNT. Прекалено добър за видеоиграта, брат. Ще на копирайт. Ана! Майка ти! Хвърлих се! Край. Сега ще види той. Хора, видяхте ли какво го направих? Направо го разбих. Сега ще види той. Ти не мога да стигнеш. Оттам стига се. Не ми мятай ти. Идваш сега, идвай. Гледай Аз съм сега. прекалено бърз. Хора, няма как да видите, защото аз не снимам в момента. Така, само от мен ще гледате как позора. От мен... TNT! TNT стрелба! Чакай сега. Там. Аре бе, тък му хвърлих TNT стрелба. Много си лош. Дай да почваме видеоиграта. Айде на 3. 1. Аз почвам. Чакай. Туп. Чакам те долу. Знаеш как ми крашва? Шарек ми се крашва. Кое бе? На мен ще... Коя игра си ти? На Стела. Колко време е клипа, бе? Хората им писна, нали? Той има място, бе. Айде бързо. Хора, писна ли ви да гледате? Колко минути? Не знам, 8 минути някъде има. Явно ви е писнало да гледате. Вие сте успели на първата минута, признайте си. Моля ви, признайте. Не лъжете. Snipex join the game. Браво на него, Къде сме тук? Що за кой? Сега не сме тим, Ето. сега ще се мажем. Мъжи. Ще открадна пръха за... Другия клип при другото канала. Не. Няма нищо често. Еми, така е. Издръжи го. Хора, това е първият клип. Ще се върнем веднага след реклама. И здравейте хора, това е... последната игра. Да, обещаваме ви. Обещаваме ви. Ще бърза, няма да толкова бавно. Няма пуска на мен. 10 секунди. 5 секунди, бе. Значи... Мали, някой пуска тинки. На, Дай да 5, гледаме. 4... Аз пуснах! Изгони ма. И мене! Аре, стига е! Хора, това не въобще не сте го видяли. Никакъв бед. Еми добре и свърши клипа. Чао!